Възстановено е топлоподаването към жилищен комплекс Люлин 4-та и 5-та част, както и в квартал Надежда 3-та, 4-та, 5-та и 6-та част, съобщиха от Топлофикация София. Продължава работата по отстраняването на пробива на магистрален топлопровод на Цареградско шосе, заради който вече пети ден без парно и топла вода са кварталите Младост 1, 1А, 2, 3 и 4, Студентски град, Витоша, Дървеница, Мусагеница и Малинова долина. От Топлофикация София уточняват, че все още са възможни временни колебания в топлоподаването към високите части на квартал Геомилев, но уверяват, че се работи за нормализирането на отоплението и към тези потребители.